и възможност за гостите. Георги Минчев един на един с Мариан Иванов, съборен. Това е нарушение, със сигурност би трябвало да има картон тук. Жълтия картон отпада. Капитана на Етър ще бъде директно изгонен в 27-та минута. Какво да направи капитана на Етър, освен да фаулира Георги Минчев, защото ако бе излязал нападателя сам срещу Мартин Величков, това много, много вероятно щеше да се превърне в попадение. За черно-белите. Още веднъж ситуацията. Категорично нарушение, категоричен жълт картон.